По-скоро може би ще върви като въпроси и отговори. Да започна с това, че казвам се Андрей Христов, работя за MySQL почти 10 години. Подадаха ме два пъти, веднъж на Сън, веднъж на Oracle. Първият път струвах по 4 милион долара, вторият път не знам колко. Колко вас са ползвали MySQL, потом ще тук една гора от ръце ще има. С поне 5 години. Няма. Някой знае ли защо MySQL се казва MySQL? Един човек. А Мария Диби някой чува ли? Да. Така. Май идва от Ми и първата дъщеря на създателя, а Мария е втората дъщеря. Общо взето, ако имате деца, може да си наричате продукт. Той има. Децата на продукт. Да. Моля, предто така, софтуни. Второто телерик ли беше? MySQL, докато ни купиха Сън, беше общо взето напълно разпределена компания. Всеки си седи у дома, работи пред един компютър, вижда се с колегите на всеки 6, 12 или 18 месеца. Зависи от фирмата колко бюджет пусне. Да се виждаме. От сънските времена имаме и колеги в Тронхайм, които си седат в един офис в Норвегия. И така. Тук нататък въпроси за MySQL, доколкото мога да отговоря. Каквото е интересно от кухнята. По каква причина Oracle поддържа няколко бази, които много горе подобни неща правят? Ами, историята е следната. Когато Oracle купи Сън и ние се радвахме като цяло на част. Oracle колкото е IBM. И това го имаше, да, защото Сън искал да се продаде на IBM, но на HP, но в крайна сметка Oracle е купил. Те казаха ми, о, MySQL, хубаво, вие сте седмата база данни, дето имаме. Не се смятате за нещо специално. Да. Като цяло, просто различни сегменти. Oracle си е Oracle, DB за големите неща, MySQL е за Web. А ви дотирате ли са или се изкарвате за това? Не изкарваме си за това. И преди си ми... Платените версии от тия съпорта. От съпорта, да. Той всъщност носи най-много пари. И после лоема. А тогава нямаше нещо, че Европейския съюз ни задължи, че няколко години трябва да поддържат MySQL. Да. И това не значи, че всъщност утре може да спрат. Не, защото... Да, означава... Имаше там... несъгласия, но в крайна сметка се оказва, че в момента MySQL има два пъти повече разработчици вътрешно, отколкото времената, когато беше собствено самостоятелно. 200 човека, преди бяха 100. Говорим само за инженер. Да. Малко по-концептуален въпрос. Какъв е смисъл да работиш в голяма компания, а не в малък стартъп? Hey. Като 100. И аз, когато се присъединих към MySQL, тя не беше толкова голяма фирмата. Да, сега е, нали? По-скоро в момента ситуация, защото всички сме тръгнали от някъде и по-малко. Човек пред камера мисля, че ще говори откровенно. Ами, аз вече съм на годините на НАТО. Човек търси малко повече сигурност, а голямата фирма дава сигурност. Да, виж, при него пък е стартът, нали, софтуния. Има хора, които презареждат. Нали, човек може да се пробва в един момент... Някой ден ще е успешен стартът. Да. Има различни уважения. Това не означава, че ще векувам в Oracle. Всеки сам си решава. Да. Има някакви критики от мария типи комьюнити, че в MySQL не се ексепто достатъчно бързо пачове, да върви се едно базата напред. Това основателно ли е и твоето? Ами, ситуацията е, че нали, MariaDB си е един клон на MySQL и те добавят някакви неща, които доколкото могат да добавят. Опитват се да добавят и собствени нали, пачове и нови неща. Ситуацията е, че двете дървета се раздалечават и с годините ще продължават да се раздалечават. И лично по мое мнение MariaDB няма бъдеще. Като и те вече се ги купиха Sky SQL и те нещата са запатачата. Да, да. Като цяло, нали, Oracle не обича да комуникира навънка, все са тихи, нищо не казват, да не се плюе конкуренцията,
защото звучи зле, но в крайна сметка, да, целта на Oracle е да развива MySQL и да прави пари с него. Това е. Те, Oracle прави пари. С, и понеже софтуер със свободен код, ще си остане такъв. Такива са намерени. Един въпрос да. Аз имам. Понеже има една, той е малко по-страничена наредба за оперативните изисквания и оперативна съвместимост и информационна сигурност, която е към закона за електронно управление. И всички бази данни без MySQL са такива бази данни, които могат, я визирам PostgreSQL, Oracle, MSSQL, могат да бъдат използвани за изграждане на електронно съвместимост и електронното правителство. MySQL няма някакви изисквания, но забравих какво точно беше за сигурност. Е ли възможно, предполагам, че някаква древна глупост, да се добави това като някаква спецификация, за да може тая база да се добавя също като комитирана и сертифицирана за изграждане на административни информационни системи. Знам, че звучи гадно, нали, тежко като терминология, но имате ли представа, някакви питали ли до сега защо? Ами, не съм в селс, но нямам идея дали са ни питали. Най-вероятно мога да осъществя контакт с това, да видим какво става въпрос. Предполагам за нещо за SOX, с Advanced SOX ли, да не мога да се променят данни, да има пълна... Точно, да. И работи се в тази посока, доколкото знам. Тоест, сери и пълни, само... Значи стандарта се казва 15.408.2.2005. Това е ISO-ният стандарт, който е за Common Criteria за Information Technology Security Evaluation Framework, германски и окейски. Въпросът е, че трябва да има минимум едно ниво и лице. Това е за... Не съм наясно. Тоест, няма да поговорим. Други въпроси? Да. Кога ще имаме синхронна репликация към всички следове? Не разбрах. Кога ще имаме синхронна репликация към всички следове? Ми няма да е 5-7, мисля, че няма да е 5-8. 5-7... А въобще планира ли се нещо подобно или аналогично? Изкусвам се несинхронната репликация. Ами, в момента като цяло разработката се движи в посока Web 5.0 беше всъщност големия скок. 5.0 беше правен за SAP. Ако някой не, имаше едно времето тайм проект между MySQL и SAP. SAP наляха 12 милиона евро, за да може MySQL да бъде Enterprise и така нататък. В момента нещата, и в момента, който Oracle купи MySQL и InnoDB, SAP се отказа. Всъщност целта на SAP едно време беше да купи MySQL и Oracle, също купувайки InnoDB, сложиха крак на SAP. Това е, нали, InnoDB не беше купен за да... Ще се върна. Не беше купен за да убие MySQL, а беше купен за да спре SAP. Защото R3 работеше вече на MySQL. Да се върна за синхронната. Доколкото знам, няма нужда в тези за Facebook, Twitter и така нататък. Не търсят такова нещо. И в момента не е планирано. Нали? По-скоро отива се към посока дистрибутирана система. Не знам дали са чували за Fabric, Sharding. Да, той ще ми вибрира телефона. Полуавтоматичен шардинг и така че да не се грижи, мисъл, пише се, дописва се в клиента, се дописват разни неща, но в момента един сървър, в бъдеще ще бъдат някакво сървъра и човек може да си намира кой му е сървър, където са му данните, да има шардинг. И другата посока, която се развиваме, преди две седмици излезна лаб версия, т.е. Proof of Concept, HTTP интерфейс за MySQL, при което PHP отпада и с AngularJS и други подобни, човек може директно да си говори с CRUD, document-based или обикновен SQL с MySQL. REST към базата директно? Да. С аутентификация и авторизация. Да. Кой определя какви фичери да се пишат в MySQL? Ами има си там, има product менеджери, които явно се говори с външни клиенти и прави се един беклог. Защото ти спомена, примерно, Facebook им трябва и затова не го правим. Да, защото Facebook плаща. Twitter плаща.
Ти ще платиш ли на хора? Ако имаш пари, Facebook, ако не се появи за тях, те си имат собствен екип, който е за MySQL и те си доработват нещата, както и Twitter. Големите имат собствен екип. Те пък големите, ако нещо го няма, те си работят на собствен екип, който се казва WebScale SQL, който е съвсем за web и техните нужди там. 10 000 WebScale. Mais para o cérebro.